Между другото, голям късмет изкара, че караш върху лед, защото той те надига и не можеш да задереш отдолу. Ама няма, тя да се прекъм. Ето сега ще снема. Дебелината е почти колкото на телефона, даже по-голяма. 10 см. Толкова е, виж колко е дебелина. Не дей да лъжиш, виждам та. Не дей по това. С кого може да го сравним? С пишката на вулкана. Я цигарите си ги цигарите. По-дебело от цигарите, бе. Два пъти колко? Да, по-дебело. Как малко кръгите? Сега вземеш да падна. Ай, не тръгваме, че като излезеш на стегнина. Ако не можеш, на пролет ще дойдем да те вземе. Виж кой е момче? Аз ще изляза, ама да тъниш. На пролет ще минем, ако си тук, ще издърпвам. Няма страшно. Някой летен в момента, вече е на корем тук. Си изкопал голяма яма. Да, бе. Назад и ще да отиде. Да, бе, на корем си, тя и моята застана, я виж какво става. Аз сега, ако се засиля, ще мина вече вторията. За какво смъж, за какво можеш? Правиш някакъв 30 годишен клип. Разбираш? То после сина ми ги реже.